И здравейте на всички пичаги, аз съм Лирик. Здравейте на всички пичаги, това е новото интро, давай. Бягай така. Играем Gravity, най-яката игра на света. Gravity, много съм слаб. Гледайте сега колко съм добър на тази игра. Аз съм по-добър. Ти си по-добър, аз съм по-добър. Да, ще ни пуска да играем. Когато играта ми, когато... 3, 2, 1. Много съм слаб на броене. 5, 4, 3. 2, 1. Не виждам нищо! Ще спра хората! За малко да го мина, знаеш къде сте. И аз така, човек. Не, това нямам било! Много са слаб на Gravity. Ще го накара да игра тая игра. Аз съм в знака номер А. Намина го. Това не било толкова трудно е. Тък ще я кажа, аз съм знака номер 2. Значи той е много... Шах да се... О, фак! Това е невъзможно ниво. Шиманите облаци. Ма защо да не кажете, че е чий да си махна облаците? Ами то не е чита, Пробваме нова страна. Много съм добър, бе. Почти за малко. Шимани облаци. Бях накрая да го мина. О, фак, аз от коя страна гледам? Абе, аз човек се мятаме и те без да виждам. Чекай, аз се фърля на майната си без да знам де се фърля. Добре, просто... Не, мърде се. Педерас! Шибани облаци, човек, аз не мога да се ориентирам от тия облаци. И аз ги имам, ти помислиш. Брат, паднах на едно от листата при оная вода. О, видях я, човек, и падна. Значи, горе-долу се ориентирам, не трябва да отида. Аз паднах при ония листа, при вода. Човек. Падат краката! Хора, видяхте на къде е водата? Това веднага рязко трябва да бърнете. Падам на листата, брат. И аз така, човек, това е мега гладната карта. Видяхте ли, хора, къде минах? Майко, видяхте ли къде? Между другото, тук човек трябва да си мега точния. Ама аз не стигам точно до водата, обаче не отивам водата. На мен ми лагна. Оправи се. Фак, бе. Хора, ще го направим ли? Кой умряхта? Това е пълна конспирация. Аре бе, пак ли бе? Човек, аз разбра как трябва да се мине, обаче найди се удрям. Има, човек, нали във водата има едни такива листа ли? Аз там се удрям. Човек! Добре! Окей, хора, пишете в коментарите най-лагавия сервер. Падам във водата и умирам. Погледнете, бе! Падаш на листата като мене, брат. Това е... Смисъл... Бах ти трошкото. Брате! Това път е пада. Това е мега тролското! Не стига, че толкова труд трябва да го минеш. Направи. Направи, бе! Не стига, че... Аре, бе. Добре, някакъв вече финишира, няма значение. Яки главички. Шит, това е хаш. Чай, ти да видиш третото. Ти си на третото, аз съм на първото. Бе, де си на първото, на второто си, бе. Да, аз показах, аз казах второто. Не каза трето. Бе, аз вече сега нямам. Третото е мега шибано ниво, честно ти казвам. Това е невъзможно заминаване ниво. Малко да го направя. То, човек, третото е невъзможно заминаване. Добре, разбрах къде трябва да скоча тук. Да, човек, аз го прескачам той. Стига, бе! Мама ти шибана! Това не може да се направи, човек. Това е... Ти трябва да си хакче да го направиш това ниво. Значи, третото е още по-трудно. Не се радвай, моето момче. Ама изобщо. Ти от първия път ще бъда някакъв хакер. Няма да го направя. Това не ме брат, той как тук не знам как трябва да се направи той. Аз му сванах цаката, но обаче тук герой е прекалено бавен, че да го направи. Да, това е вярно. Това не може да се направи. Как се го направи? Явно ние са някакви... Невъзможно.
Ти са някакви спид хакове, човек. То героя не може да спринта толкова бързо. Аз ще направим хака на... Йо-йо! Не. Ти че имаш хак. Йо-йо! Аре, Где човек, това не само, че е невъзможно, ами че... йо-йо! Добре, хора, пишете в коментарите, че това не е просто възможно. Как учерах, бе? Брат, аз учерах! Ама да, играта свърши! О, гейм овър. Ама аз го минах. Да, бе, нали видя как? Да, минал си го, да, бе, да. Добре, хора, пишете в коментарите, че това е невъзможно. Минах го. Да го оценим, брат, то няма такъв спин по дяволите. Дай още една. М, Къде ти бе? Кракен. Кои да ме скина на... А. Аз имам дабъл джъмп. Ай, тук ме скина. Той пък... Тя ще го къде тук. Ето ме. Аре бе, ето ме. Сега ви покажа колко съм добър на джъмп. Джъп мастур. Много съм добър, нали хора? Дайте, ако съм прекалено добър, дайте лайк. Това не може да бъдеш. Сега, пишете в коментарите, ако не ви работят списовете. Оф, брат. Без госплеер. Това е лесно. Всички са толкова тъпи. Всички седят в ъгъла, пък аз съм на най-лесното място, може би. Дори не знам, ако ме пусне, няма ли да го мина веднага. И ми стартинг сон. Тук в ъгъла ще стояш. Да, аз седя в ъгъл. Аз седя в средата. Дом спираме хората. О, чакай, пак имам облаци, бе. И аз, човек, това е мега лесното. Това беше много. Йо. И ми дава някакви токени. Ауч! О, това ниво е лесно, е. Не, аз това го мислих за някакъв блок, пък той било облак. Ауч! Чакай, как не можеш да правиш второто, то е мега лесно това. Чакай, бе, не ме направя. Това не се брои. Аз според се легала. О, пак онова дет не може сами ние. Ще удрям в ъгъла на едно блокче. Човек, това е едното, онова дет не може да са мине. Човек, онова третото дет не можеш да го минеме. Го има. Гледай, човек, това е такава засилка. Да. Стоя там, аз ще се дойда. Чекай да седя, човек, то не може да бъде. Човек, постига да пръхме, вой колко съм слаб. Оф, пак ли нещо това, бе? Нали виждаш? Аз разбрах как трябваше да минем. О, направи го! Аз го направих. Ама гледай как го направих. Пишете в коментарите, че е възможно. Някакъв хот-дог! Първо това е окей, ама... Не, аз мисля, че разбрах. И третото е да се призна... Да, някакъв вече финишира. Често казано и третото е лесно, но... Ма сърби глава се не мога да го направя. Така. Ами това е третото. Четвъртото. Уф, ама аз го минах третото, е. Това не е възможно. Аз как го минах тогава? Абе ти, то е само за хакери, бе. Сега, ще кача видеото и ще видиш, че не съм хак. То не знам как ще проверя, защото аз не знам къде се проверява. Значи не е F3. Добре, ето искам F3. После ще го видиш. Ама то така било. Аз минах и 5. Това е финала, бе. Чакай, това финала ли е, бе? Да му се види, това няма възможно. Хора, това е финала, защото аз не знам. Йо, умрях. Има ли още едно? Има ли? Това... Виж кой е трети. Не, аз това разбрах как се мина. Ето, аз ти казвам, че си някакво хожуни, ама то хожуните няма. Нека се опитаме отново да го направим това. Чакай, бе, ли? Тоест, видях още някакъв литъл, ама аз да още някакъв маничък човек. Мама, не мога да го направя. Хора, ще се опитаме да го направим ние. Боже, малко паднах на последното.
Бе, памози, нали видях къде умря? Ще си гледал по-внимателно. Ти ако Абе, нали видях? Човек, ти ако знаеш колко много има на това ниво. А то това аз ти казвам, не можеш да направиш така и после на така и ти си минал през блока и затова ще. Ще ми видиш видеото, пак ти казвам. Little Fee. Не е ли? Не. Как се казваш, бе? Не знам, аз съм трети. Руина. Много съм добър. О, чакай, аз ще го мина. Ама аз го минах. Да, бе, минал си го, нали видях как умира. Не видях. Минах. Да, бе, минал ли сте го, ако го е минал. Не го е минал. Ще ги има ли още една или? Последно, може би, защото малко ми се спуха нервите. Ако пак го има това ниво, аз просто не знам. Аз почти. Това е Лъки Блок. Кой се ми се падне? Лъки Блок, Палестини. Помня като бяхме на лагера, как се я пуснаха. Не. Когато сега, аз тогава още нямах канал. Но яко. Бе, чакай, 5 секунди. О, ще успея да стигна до второто. Ще успея и на 300. Къде падна? Is the very retard. О, пак ли това, бе? Това е. Не сме го играли преди да махнем. Не сме го играли. Не, това ми се че два пъти. играли. Ама може ли да видя все пак къде трябва да вървя? Няма да изря. Кой ще кажа хора? Като Дамян човек. Пълен идиот. Бъзикам се. Точно. Някак се чуете ония в дългата коса, който... Добре, човек. За малко да го направя от първия път, ама такова не за малко. Уше, човек. Не бе! Ако знаеш, там трябва да... Аз ако знаеш, че там трябва да се ходи! Я да чуя, той са някакви области. Знаеш, де умрях, човек? На мега тъпото място умрях. Това си е трудничко някъде, бе. Да. Офора, удряме се на най-ретарските места просто. Лирик has... Тъп блок! Тъп слаб. Човек! Това е бялото, брат! Направи ли го, бе? За малко. Човек, това бялото е мега трудно. Мама ти гусна! Малко копирам Хевана, ама мама ти гусна наистина. Shut the fuck! Абе, fucking тутра! Минавам го, ама таковата. Винаги се разминавам да го направя. Хора, дайте просто да си оправя сървъра. Хода във водата и то ме връща горе. Майко, направи го. Наистина ли, ма? Да, наистина. Чакай. Няма. Ето сега ще го направя. Чакай, ба! Направих го почти, брат! Паднах до водата пак. Аз направих и второто. Всяко умра тук. Добре, не умрях. Това е важното, хора. Това е по-лесно от първото, което не, нали? Да. Аз съм Делтонис, бях до тук. Също аз не съм Делтонис. Аз съм Алберт Айнщайн. Не помня ще Там ще не види. Човек, ако ти видиш, не знам кое е точно трето или четвърто, просто ще читане мега тъпото. Това са мега трудните светове, човек, те се отличават, разбираш ли? Невъзможно. Освен ако виждаш през стъкла и може да си... Ти си фейла, какво направи, бе? Помисли, че умрях, бе. Аре, бе, брат, бах, тъпото четвърто, трето ли ниво, бах. Мама ти, педерасти, тъпа. Ти на първото ли си още, бе? Тихо, бе! Аз съм професионалист. Направихме, хора! Направихме го! Това е косплеяре на първото. Как се минава това, бе? Добре, за това не го. Изчакваме да се режейним. Ако се режейним, да режейним. Мисля, че аз минах сега. Мисля, че аз съм четвърти. Мисля, че... Ама аз не знам, мисля, че аз съм четвърти. Печ съм! Не! Печето не е топ, тъй че... Защо не пише, че аз съм пети пък?
Защото 5 не е вече никакъв топ. Той е първо, второ и трето. И четвърто. Не, четвърто не. Виж човек, виж четвърто. Помислих си, че го направих без да гледам. Лайко бъде. Ама чакай, те има и още едно ниво ли бе, мама? Втори. То така ще правя от това. Аз съм умен! Ама имам... Няма значение, него го направихме. Хора ми сега със сигурност сме печи. Заечкото скокче влиза тук. Пети съм. Да ти казвам, че 5 не е топ. Ето, аз съм печи. То че пише, ама 5 не е топ. Хора, пишете в коментарите, че... Не е в топа. 1, 2, топ 3 е топа. Ой, минах го. Ти на първото ли си, бе? Минах и двете. Наведнъж ги минах. Човек, ти на първото ли беше, бе? Не. Хора, дайте лайк, ако той е прекалено слаб. Не си прекалено слаб. Това си край. Този епизод надявам се ви хареса. Ако е така, разберете го На мен не харесате. ми хареса. Да се абонирате. Него не му е харесал и чао.